Предлагам ви торта, която не изисква печене и е сравнително бърза за приготвяне, подобно е на чизкейк. Трябва да се натрушат бисквити или да се смелят в чопър, да се добави към тях разтопено масло, след това да се сложат в подходяща форма, да се загладят много добре, да се притиснат, за да се получи като блат. Трябва добре да се намачкат бананите, може и с вилица, а ако всъщност желаете да получите напълно пухкава смес, в която да не се чувстват парченца, най-добре използвайте пасатор или нещо друго, с което да ги смелите и да станат фини и пухкави. Аз не желаях този ефект, дори се получи много добре, като се чувстваше банановата структура. Добавя се какао, използва се растителна сметана. Аз използвах такава от Kaufland, която е с сладкарска цел. Аз я разбих и леко с миксър, за да стане малко по-пухкава. След това се добавя към банановата смес и трябва много добре да се разбърка. Ще е необходим и шоколадов кувертюр, който да е от натурален шоколад, за да може да се подсили още малко ефектът на шоколадовия вкус. Разтапя се също на водна баня, както и маслото, затова и не махнах съда от котлона, за да е постоянно гореща водата. Когато се разтопи много добре, може да се изсипе към банановата смес и не изсипвайте абсолютно всичко, ако искате да добавите малко окраса към вашата торта. За да стане по-гъста и стегнала сместа, трябва да си приготвите и агар-агар, като аз използвах 3 чайни лъжички. Разтворих ги в съвсем мъничко вода, за да може, както казах, да стане много стегната сместа, тъй като бананът е воднист. Сметаната също не е толкова гъста, както би се получила животинската сметана. Разбърквате много добре и постоянно, иначе ще стане на бучици и просто веднага, когато усетите, че агар-агар се сгъстява, трябва да го добавите към останалата смес. Това трябва също по-бързичко да се случи и веднага да започнете да бъркате, защото иначе ще се получи на бучки. Ако не сте работили с агар-агар, не се притеснявайте, не е фатално, че има бучки, просто може да не ви стегне чак толкова добре самата смес. Разпределяте добре отгоре крема и добавяте останалия шоколад, за който ви казах, че може да оставите няколко лъжички, за да украсите тортата. Добавете и плодове или нещо друго по желание за окрас. Аз използвах и шамфъстък, да ви е сладко. И не забравяйте, ако желаете да се абонирате за канала, а рецептата е в описанието.